Да, аз се заснемам с таковата с камерата. Гледах, исках да видя дали ще... Не, аз не го снимам точно какво прави. Добре ли си се подпрял? Или ще се пробваш пак, си кръстосаш краката? Да, ще кръстосам и крака, ще е по-добре, ама... Да, и... Ама той не е носа. Ще легна така. Ще пробваш ли? Да, да пробваш. Други вариант е Къде? Да, долната страна, едно долу, да. Как се правят на режисьори двамата? Ама после ще се видите в YouTube. Да. Тя поза е особено интересна. Стегни краката. Така. Добре. Едното е каза ми отзад на някакъв. Как се прави за снимка? Махни сега задната ръка. Голяма мъка, голямо нещо да се произведе това така. Да си бяга, не спи. Виж, ръката си е абсолютно точно там, където е кулата свърши. И тук е едно... А, Меги да ти намери точната позиция, няма такова. Други идеи? Да. Ето, разглежда Стига, подпира се, носия. да, Так е... да. Всички, ай, на гръб е носимо, ще направиш това.